Из хрониката Акаша от Рудолф Штайнер Четиричленният Земен човек В това изложение изходната ни точка ще е човекът. Така както той живее сега на Земята, човекът се състои от физическо тяло, етерно или жизнено тяло, астрално тяло и аз. Тази четиричленна човешка природа има в себе си заложбите за по-висше развитие. Азът преобразува по-нишите тела и чрез това от тях създава по-висши членове на човешката природа. Облагородяването и пречистването на астралното тяло чрез аза предизвиква пораждането на духовното себе или манас – Преобразуването на етерното или жизненото тяло създава духа живот или буди, а преобразяването на физическото тяло създава същинския духовен човек или атма. Преобразуването на астралното тяло се намира в пълен ход при настоящия период от земното развитие. Съзнателното преобразуване на етерното тяло и на физическото тяло принадлежи на по-късни времена. По настоящем то е започнал само при посветените, при учените окултисти и техните ученици. Това троично преобразуване на човека е съзнателно преобразуване. То е било предходено от едно повече или по-малко несъзнателно преобразуване, а именно през време на досегашното земно развитие. Чрез това несъзнателно преобразуване от астралното тяло, етерното тяло и физическото тяло са се породили усещащата душа, разсъдъчната душа и съзнателната душа. Сега трябва да си изясним кое от трите тела на човека физическо, етерно и астрално тяло е най-съвършено в неговото естество. Лесно можем да бъдем съблазнени да считаме физическото тяло като най нишето и поради това като най-несъвършеното. Обаче при такава една преценка ние правим грешка. Вярно е, че в бъдеще астралното и етерното тяло ще достигнат едно високо съвършенство – обаче сега физическото тяло в неговото естество е по-съвършено, отколкото астралното и етерното тяло. Горе споменатото заблуждение може да се роди само поради това, че физическото тяло на човека има общо с най нишето земно царство – с минералното царство. Етерното тяло на човека има общо с по-висшето растително царство а астралното тяло с животинското царство. Истина е, че човешкото физическо тяло се състои от същите вещества и сили, които се намират в обширното минерално царство. Обаче, начинът по който тези вещества и сили действат съвместно в човешкото тяло е израз на мъдрост и съвършенство на неговия строеж. Ако някой се заеме да изучава този строеж не само с студения разум, а с цялата си чувстваща душа, той скоро ще се убеди, че това е така. Да разгледаме, например, някаква част на човешкото физическо тяло. Например, най-горната част на коста на бедрото. Тази част съвсем не е просто масивно сглобяване на вещества. А е изградена по най-скусен начин, на градички, които са подредени в различни посоки. Никакво съвременно инженерно изкуство не би могло да сглоби един мост или нещо подобно с такава мъдрост. Строежът на горната част на коста на бедрото надминава днес всяко съвършенство на човешката мъдрост. Тази кост е така мъдро изградена, за да може с най-малкото количество вещество, чрез подреждането на градичките, да бъде постигната необходимата носеща сила за опора на горната част на човешкото тяло. За целта е използвано най-малкото количество вещества, за да се понесе възможно най-голямото силово въздействие. В такъв един шедьовър можем да се задълбочим само с удивление. И с не по-малко удивление можем да застанем пред строежа на човешкия мозък или на човешкото сърце. Да, пред цялото устройство на човешкото физическо тяло. Нека сравним с това степента на съвършенството, която астралното тяло е достигнало на съвременната степен на развитието. Той е носител на удоволствието и неудоволствието на страстите, инстинктите, желанията и така нататък. Но какви нападения извършва това астрално тяло срещу мъдрото устройство на физическото тяло? Голяма част от средствата за наслада, които човекът приема в себе си, са отрова за сърцето. От това обаче следва, че дейността на физическото устройство на сърцето работи по-мъдро, отколкото дейността на астралното тяло, което даже работи против тази мъдрост. В бъдеще астралното тяло ще се издигне до една по-висша мъдрост, но за сега в неговата степен на развитие то не е така съвършено както физическото тяло. Нещо подобно би могло да бъде казано за етерното тяло, а също и за Аза. Тази същност, която от стъпка на стъпка, минавайки през грешки и иллюзии, трябва да се издигне, докосвайки се до мъдростта. Ако сравним степените на съвършенство на човешките членове, не ще бъде трудно да открием, че по настоящем физическото тяло в своето естество е най-съвършеното, че етерното тяло има една по-малка степен на съвършенство а още по-малка астралното тяло. Най-несъвършената част на човека по настоящем е азът, в степента на развитието си, в която той сега се намира. Това се дължи на факта, че в планетното развитие на Земята, върху физическото тяло на човека е работено най-дълго време. Това, което човекът носи днес като физическо тяло, е изпитало всички степени на развитие от Сатурн, Слънцето, Луната и Земята до тяхната днешна степен. Всички сили на тези планетни тела са работили върху това тяло, така че то постепенно е могло да стигне до неговата съвременна степен на съвършенство. То е най-стария член на съвременната човешка природа. Етерното тяло, така както то сега се представя от човека, въобще не е съществувало през време на Сатурновата епоха. То бе прибавено към човешкото същество едва през времето на Слънчевото развитие. Следователно, върху него не са работили силите на четирите планетни тела или инкарнации на Земята, както върху физическото тяло, а само силите на три такива планети именно силите на Слънцето, Луната и Земята. Едва в един бъдещ период на развитието, то ще бъде така съвършено, както е днес физическото тяло. Астралното тяло е било присъединено към физическото и етерното тяло едва през време на лунната епоха, а азът през време на земната епоха. Нека си представим, че на Сатурн физическото тяло на човека е достигнало определена степен на развитието си и че това развитие е било след това продължено по-нататък на Слънцето по такъв начин, че тогава то можа да стане носител на едно етерно тяло. На Сатурн именно това физическо тяло беше стигнало толкова далеч, че то беше един извънредно добре устроен механизъм. Който обаче нямаше в себе си никакъв живот. Сложността на неговия състав стана причина на края то да се разпадне, защото тази сложност беше достигнала толкова висока степен, че то не можеше вече да се задържи само чрез минералните сили, които действаха в него. И въобще, чрез това разпадане на човешкото физическо тяло бе предизвикано загиването на Сатурн. Този Сатурн още не съдържаше днешните природни царства минералното, растителното и животинското царство а беше съставен само от човешки физически тела в горе-споменатото състояние. Каквото днес познаваме като минерали, растения и животни още не съществуваше на Сатурн. От сегашните четири природни царства на това мирово тяло се намираше само човекът т.е. само неговото физическо тяло. И това физическо тяло беше един вид сложен минерал, но в тогавашното състояние. Другите природни царства възникваха благодарение на това, че върху редуващите се небесни тела или планетни инкарнации на Земята, не всички същества можаха напълно да достигнат целта на тяхното развитие. Така само една част от развитите на Сатурн човешки тела можа да достигне Сатурновата цел. Онези човешки тела, които бяха достигнали тази цел, бяха пробудени през време на Слънчевата епоха. Така да се каже, към едно ново съществуване в тяхната стара форма. И тази форма бе проникната сетерното тяло. Чрез това те се развиха до една по-висока степен на съвършенство. Те станаха един вид човеци растения. Но онази част от човешките тела, която на Сатурн не можа напълно да достигне целта на развитието, трябваше през време на Слънчевата епоха да навакса пропуснатото при съществено по-неблагоприятни условия, отколкото съществуващите условия на Сатурн. Ето защо тя остана назад от тази част, която на Сатурн изцяло беше достигнала своята цел. Така, наред с човешкото царство на Слънцето, се роди едно второ природно царство. Погрешно би било, ако бихме вярвали, че всичко, което се намира като органи в сегашното човешко тяло, е било заложено още на Сатурн. Това не е така. В това далечно време бяха заложени предимно сетивните органи в човешкото тяло. Първите заложби на очите, ушите и така нататък. Които се бяха образували на Сатурн като минерални тела, така както сега на Земята, безжизнените кристали имат също такъв стар происход. Но те са придобили тяхната съвременна форма, благодарение на това, че на всяка една от следващите планетни епохи са се преобразили до все по-високо съвършенство. На Сатурн те бяха физични апарати и нищо повече. След това те бяха преобразувани на Слънцето, защото бяха проникнати от едно етерно тяло. С това те бяха включени в жизнения процес. Те станаха оживени физични апарати. И към тях се прибавиха онези части на човешкото физическо тяло, които можаха да се развият само под влиянието на едно етерно тяло. Органите на растежа, на храненето и на размножаването. Самопонятно е, че първите заложби на тези органи, както те се бяха развили на Слънцето, също не приличат по съвършенство на тяхната форма с формата, която те има днес. Най-висшите органи, които се включиха тогава в човешкото тяло, когато физическото и етерното тяло действаха съвместно, бяха нези, които сега са достигнали в растежа си до днешните жлези. Така на Слънцето човешкото физическо тяло е една система от жлези, в която са отпечатани намиращите се на съответната степен сетивни органи. На Луната развитието отива по-нататък. Към физическото и етерното тяло се прибавя астралното тяло. По този начин в жлезистото сетивно тяло е включена първата заложба на нервната система ние виждаме, че в редуващите се планетни епохи на развитието, човешкото физическо тяло става все по-сложно. На Луната то е съставено от нерви, жлези и сетивни органи. Сетивата двукратно са преобразувани и усъвършенствани. Нервите се намират на тяхната първа степен на преобразуване. Ако разгледаме лунния човек като цяло, той се състои от три члена – Физическо тяло, етерно тяло и астрално тяло. Физическото тяло е тричленно. В неговото устройство е включена работата на Сатурновите, Слънчевите и Лунните сили. Етерното тяло е още двучленно. То включва в себе си действието на Слънчевите и Лунните сили. А астралното тяло е още едночленно. Върху него са работили само лунните сили. Чрез приемането на астралното тяло върху Луната, човекът е добил способността за живот на усещанията, за вътрешен душевен живот. Като отражение на това, което става в заобикалящата го среда, човекът може да образува в своето астрално тяло образи. В известно отношение тези образи могат да се сравнят с сънишните образи на днешното човешко съзнание. Само че са по-живи, по-пълни с багри. И главното е, че те съответстват на процеси във външния свят, докато днешните сънишни образи са само отзвуци на всекидневния живот или пък неясни символични отражения на вътрешни и външни процеси. Образите на лунното съзнание отговаряха напълно на това, към което те се отнасяха във външния свят. Да си представим, например, че един такъв лунен човек, какъвто го описахме, именно като състоящ се от физическо тяло, етерно тяло и астрално тяло, би се приближил до едно друго лунно същество той не би могъл да възприеме това същество като пространствен предмет, защото това е станало възможно едва за земното съзнание на човека. Но в неговото астрално тяло би възникнал един образ, който в неговия цвят и форма съвсем точно би изразил дали това друго същество храни симпатия или антипатия към този лунен човек. Дали то може да бъде за него полезно или опасно. Съобразно това, лунният човек можеше да насочва своето поведение точно според образите, които възникват в неговото образно съзнание. Тези образи бяха за него съвършено средство за ориентиране. И физическият инструмент, от който се нуждаеше астралното тяло, за да влезе във връзка с по природни царства, беше включената в физическото тяло нервна система за да може описаното тук преобразуване с човека да можеше да стане през лунната епоха, за целта беше необходимо съдействието на едно велико мирово събитие. Присъединяването на астралното тяло и съответстващото на него изграждане на една нервна система в физическото тяло стана възможно само благодарение на това, че това, което по-рано беше единно тяло, Слънцето се раздели на две – на Слънце и на Луна. Първото се превърна в неподвижна звезда. Последната остана планета, каквато беше по-рано и самото Слънце, и започна да се върти около Слънцето, от което се беше отделила. Чрез това коренно се преобразува всичко, което живееше на Слънцето и на Луната. Тук ще проследим този процес на преобразуване само до толкова, доколкото той се отнася за живота на Луната. Състоящият се от физическо и етерно тяло човек остана свързан с Луната при нейното отделяне от Слънцето. Чрез това той навлезе в съвършено нови условия на съществуване защото Луната взе от Слънцето само една част от съдържащите се в него сили. Само тази част действаше сега върху човека, от неговото собствено небесно тяло. Другата част от силите Слънцето беше задържало при себе си. Тази част се изпращаше на Луната и с това на неговия обитател човека отвън. Ако предишното отношение би останало да съществува, ако всички Слънчеви сили биха се вливали в човека от неговата собствена арена, тогава не би могъл да се роди онзи вътрешен живот, който виждаме при възникването на образите в астралното тяло. Слънчевата сила започна отвън да действа върху физическото и етерното тяло на човека, върху който тя беше действала вече и преди това обаче тя остави една част от тези две тела, свободна за въздействията, които произлизаха от образуваното чрез отцепване мирово тяло, а именно Луната. Така на Луната човекът се намираше под въздействието на два вида сили – тези на Слънцето и тези на Луната. На действието на Луната трябва да припишем, че от физическото и етерното тяло се развиха онези органи, които определяха характера на астралното тяло. А едно астрално тяло може да създава образи само тогава, когато Слънчевите сили идват не от собствената му планета, а отвън. Въздействията на Луната преобразиха заложбите на сетивата и жлезите така, че в тях можа да се включи една нервна система. А въздействията на Слънцето, за които тази нервна система беше инструмент, предизвикаха образите, които отговаряха на външните лунни процеси по горе описания начин. Развитието можеше да продължи по този начин само до определена точка. Ако тази точка беше премината, лунният човек би се втвърдил в неговия вътрешен живот от образи, и чрез това той би загубил всякаква връзка с Слънцето. Когато се стигна до тук, Слънцето отново прие луната в себе си, така че за известно време двете отново образуваха едно тяло. Съединението продължи до тогава, докато човекът беше се развил достатъчно, за да може чрез една нова степен на развитието да възпрепятства своето втвърдяване, каквото би настъпило на луната. Когато стана това, отново настъпи разделяне, но сега Луната взе със себе си още слънчеви сили, които по-рано и липсваха. И чрез това стана възможно след известно време да настъпи ново разделяне. Това, което се отцепи на края от Слънцето, беше едно небесно тяло, което съдържаше като сили и същества всичко, което днес живее на Земята и на Луната – това означава, че Земята още съдържаше в собственото си тяло луната, която сега се върти около нея. Ако тази луна би останала в нея, тя никога не би могла да стане арена на такова човешко развитие, каквото е то по-настоящем. Силите на настоящата луна трябваше първо да бъдат изхвърлени, а човекът да остане върху така пречистената Земя. За да продължи там своето развитие. По този начин от старото Слънце възникнаха три небесни тела. И силите на двете от тези небесни тела, тези на новото Слънце и на новата Луна, сега се насочват към Земята и нейните обитатели отвън. Чрез това напредване на развитието на небесните тела стана възможно към тричленната природа на човешкото същество, каквато тя беше още на Луната, да бъде съединен четвъртия член – Азът. Това присъединяване беше свързано с усъвършенстване на физическото тяло, на етерното тяло и на астралното тяло усъвършенстването на физическото тяло се състоеше в това, че в него бе създадена сърдечната система, като предусловие за топлата кръв. Самопонятно е, че сега системата на сетивата, на жлезите и нервната система трябваше да бъдат преобразени така, че да могат да работят в човешкия организъм заедно с новоприбавената система на топлата кръв органите на сетивата бяха така преобразени, че от простото образно съзнание на Старата Луна може да се развие предметното съзнание, което е посредник при възприемането на външните неща и което днес човекът притежава от събуждането сутрин до заспиването вечер. На Старата Луна сетивата не бяха още отворени навън. Образите на съзнанието изплуваха отвътре – Именно това отваряне на сетивата към външния свят е постижението на земното развитие. По-горе споменахме, че не всички заложени на Сатурн човешки тела достигнаха целта, която им беше поставена, и как на Слънцето, наред с човешкото царство, в неговата тогавашна форма, се роди второ природно царство. Трябва да си представим сега, че на всяка една от следващите степени от развитието, на Слънцето, на Луната и на Земята, постоянно оставаха същества зад целта, която трябваше да постигнат. И че благодарение на това възникнаха нищите природни царства. Най-близко стоящото до човека животинско царство е, например, онова, което беше изостанало назад още на Сатурн но отчасти беше наваксало развитието на Слънцето и на Луната при неблагоприятни условия. Така че на Земята то не беше стигнало така далеч както човека. Но все пак имаше отчасти способността, такова каквото беше, да приеме топлата кръв. Топла кръв нямаше никое от природните царства преди земната епоха. Съвременните студенокръвни или с променлива топлина животни и някои растения възникнаха чрез това, че определени същества от нишето Слънчево царство отново бяха изостанали зад степента, която другите същества на това царство достигнаха. Съвременното минерално царство възникна най-късно, а именно едва през време на Земната епоха. Четиричленният земен човек получава от Слънцето и Луната влиянието на онези сили, които бяха останали свързани с тези небесни тела. Той получава от Слънцето силите, служащи на напредъка, на растежа и на развитието. От Луната втвърдяващите се формиращи сили. Ако човекът би се намирал само под влиянието на Слънцето, той би се разтворил в един неизмеримо бърз напредък на растежа. Ето защо той трябваше да напусне Слънцето след съответно време и да получи възпрепятстване на прекалено бързия напредък върху отделената стара луна. Ако той би останал завинаги свързан с луната, силите, които възпрепятстваха растежа, биха го втвърдили с една скована форма. Ето защо той премина по-нататък към земното развитие, в което двете влияния се намират в равновесие по определен начин. Обаче едновременно с това настъпва моментът, в който към четиричленното човешко същество ще се присъедини нещо по-више – душата като вътрешно същество. В неговата форма, в неговите действия и движения и така нататък, Физическото тяло е израз и следствие на това, което става в другите членове ветърното тяло, в астралното тяло и фаза. В, в досегашните разглеждания от хрониката Акаша показахме как в течение на развитието тези други членове постепенно започнаха да действат в образуването на физическото тяло. През време на Сатурновото развитие нито един от тези други членове не беше свързан с физическото тяло. Обаче тогава бе положена първата заложба за това образуване. Не трябва да се мисли обаче, че силите, които действаха по-късно от етерното тяло, от астралното тяло и от Аза върху физическото тяло, не бяха действали вече върху него още през време на Сатурновата епоха. Те действаха още тогава. Само че в известен смисъл отвън, а не отвътре. Другите членове не бяха още станали самостоятелни, те не бяха още съединени по особен начин с физическото тяло. Силите, които се обединиха по-късно в тях, действаха от обкръжението, атмосферата на Сатурн и формираха първата заложба на това тяло. Това устройство на Слънцето бе преобразувано за това, защото една част от тези сили се оформи в особено човешко етерно тяло и сега не действаше върху физическото тяло вече само отвън, а отвътре. Същото стана на Луната по отношение на астралното тяло. А на Земята човешкото физическо тяло бе преобразувано за четвърти път, като стана обиталище на Аза който работи сега в неговата вътрешност. Ние виждаме, че за погледа на духовно-научния изследовател, човешкото физическо тяло не е нещо затвърдено, не е нещо трайно в неговата форма и дейност. То постоянно се преобразува. И такова преобразуване се извършва също и в настоящата земна епоха от неговото развитие. Ние можем да разберем човешкия живот само тогава, когато сме в състояние да си съставим представа за това преобразуване. Едно духовно-научно разглеждане на човешките органи показва, че тези органи се намират на твърде различни степени от тяхното развитие. В човешкото тяло има такива органи, които в тяхната настояща форма се намират в нисходящо развитие и други, които са във възходящо развитие. Първите ще изгубят в бъдеще все повече от тяхното значение за човека. Те са оставили вече зад себе си кулминацията на разцвета си. Постепенно ще атрофират и накрая ще изчезнат от човешкия организъм. Други органи се намират във възходящо развитие. Много от това, което сега съществува в тях, само като зародиш, ще се развие в бъдеще до по-съвършени форми, с една по-висша задача. Към първите органи принадлежат, между другото, у нези, които служат за размножението, за възпроизвеждането, раждането на себеподобните. В бъдеще те ще предадат тяхната задача на други органи, а самите те ще изгубят всякакво значение. Ще дойде време, когато те ще се намират. Фатрофирано състояние в човешкото тяло, и хората ще виждат в тях само свидетели за миналото развитие на човека. Други органи, като например сърцето и съседните немоформи, в известно отношение са в началото на тяхното развитие. Те едва в бъдеще ще доведат до развитие това, което в зародишно състояние се намира в тях. Духовно-научното схващане вижда именно в сърцето и неговото отношение към така нареченото кръвообращение нещо съвършено различно от това, което вижда съвременната физиология, която в това отношение е зависима от напълно механическо-материалистични представи. Духовната наука успя да хвърли светлина върху факти, които са напълно познати на съвременната наука за които обаче тази наука с нейните средства не може да даде задоволително обяснение. Анатомията показва, че мускулите на човешкото тяло в тяхното устройство са два вида. Има мускули, които в техните най-малки части представляват гладки снопчета. И такива, чието най-малки части показват напречна набразденост. Гладките мускули в тяхното движение общо взето са независими от човешката воля. Гладки са, например, мускулите на червата, които чрез правилните движения на перисталтиката изблъскват хранителната каша, без човешката воля да има някакво влияние върху тези движения. Гладки са по-нататък у нези мускули, които се намират в фириса на окото. Тези мускули служат на движенията, чрез които зеницата на окото се разширява, когато то е изложено на по-малко количество светлина и се стеснява, когато в окото прониква много светлина. Тези движения също са независими от човешката воля. Напречни са онези мускули, които стават посредници за движенията под влиянието на човешката воля. Чрез тях, например, се движат ръцете и краката. От това общо устройство прави изключение сърцето, което също е един мускул. В неговите движения през настоящото време на развитието, сърцето също не се подчинява на човешката воля. Въпреки това, то е един напречен мускул. Духовната наука по свой начин обяснява причината за това. Така както сега е устроено сърцето, то не ще остане завинаги такова. В бъдеще то ще има съвършено друга форма и различно от сега задача. То е на път да стане подчинен на волята мускул. В бъдеще то ще извършва движения, които ще бъдат действия на вътрешни душевни импулси на човека. В неговото устройство то още сега показва какво значение ще има в бъдеще, когато движенията на сърцето ще бъдат израз на човешката воля, също така както днес вдигането на ръката или придвижването на крака напред. Този възглед за сърцето е свързан с обширно познаване на духовната наука върху отношението на сърцето към така нареченото кръвообращение. Механично-материалистичното учение за живота вижда в сърцето един вид помпено устройство, което редовно изтласква кръвта в тялото. Духовно-научното познание показва съвършено друго. За него пулсирането на кръвта, цялата нейна вътрешна подвижност са израз и действие на душевни процеси. Нещо душевно е причината за това как се движи кръвта. Пребледняването причинено от чувства на страх, зачервяването под влияние на чувства на срам, са груби действия на душевни процеси в кръвта. Обаче всичко, което става в кръвта, е само израз на това, което става в душевния живот. Връзката между пулсацията на кръвта и душевните процеси е много таинствена, и движенията на сърцето не са причина а последствия от полосацията на кръвта. В бъдеще сърцето ще внася във външния свят действието на това, което човешката душа тече чрез волеви движения. Други органи, които се намират в подобно възходящо развитие, са дихателните органи, а именно в тяхната роля като инструменти на говора. По-настоящем, чрез тях човекът е в състояние да превръща своите мисли в въздушни вълни. Това, което изживява вътрешно, той го отпечатва чрез това във външния свят. Той превръща своите вътрешни изживявания в въздушни вълни. Вълнообразното движение на въздуха е възпроизвеждане на това, което става в неговата вътрешност. В бъдеще по този начин той все повече и повече ще се формира от своята вътрешна същност. И крайният резултат от това направление ще бъде, че чрез своите достигнали до тяхната висота на съвършенство органи на говора, човекът ще възпроизвежда самия себе си, своите себеподобни. Следователно, днес органите на говора съдържат в себе си зародишното състояние на бъдещите органи на размножението. И фактът, че през време на половото озряване при мъжкия индивид настъпва промяна на гласа или мутиране, е последствие на тайнствената връзка между органите на говора и същността на размножението. Цялото човешко физическо тяло с всички негови органи може да бъде разгледано по този начин, духовно-научно. Тук трябваше да дадем предварително само някои примери. Съществуват духовно-научна анатомия и физиология. И днешната анатомия и физиология в недалечно бъдеще ще бъдат обогатени чрез тях. Да, те напълно ще се видоизменят. Тук в тази област сега става особено нагледно, че такива резултати като горе изложените не бива да бъдат изграждани просто върху аналогични заключения, върху мисловни спекулации. А те трябва да произлизат само от истинско духовно научно изследване. Необходимо е да се подчертае това. Защото твърде лесно се случва ревностни последователи на духовната наука, достигнали до някои и други познания, да започнат спекулативно да развиват идеите по-нататък. Тогава няма нищо чудно, че при това се получават само измислици на мозъка, каквито буйно израстват, особено в тази област. Например, отгоре изложеното би могъл да се направи следният извод. Понеже в бъдеще човешките органи на размножението в тяхната днешна форма ще изгубят най-рано значение, те са придобили това значение също най-рано в миналото. Те са следователно, така да се каже, най-старите органи на човешкото тяло. Обаче точно противоположното е вярно. Те са придобили тяхната настояща форма най-късно и ще изгубят най-рано пред очите на духовно-научния изследовател се представя следното положение. На Слънцето човешкото физическо тяло стигнало в известно отношение до степента на растителното съществуване. Тогава то беше проникнато само от едно етерно тяло. На Луната то прие характера на животинското тяло, понеже беше проникнато и от астралното тяло. Обаче не всички органи взеха участие в това превръщане в животински характер. Някои останаха да стоят на растителната степен. А също и на Земята, когато след включването на Аза човешкото физическо тяло се издигна до неговата настояща форма, някои органи все още носеха ясно изразен растителен характер. Не трябва да си представяме обаче, че тези органи изглеждаха точно както нашите днешни растения. Към тези органи принадлежат органите на размножението. Те още притежаваха растителен характер също и в началото на земното развитие. Това се знаеше в мъдростта на древните мистерии. И по-старото изкуство, което беше запазило толкова много от преданията на мистериите, то представя, например, хермафродитите с растително подобни органи на размножението. Това са предтечи на човека, които още притежаваха старата форма на органите на размножението. Бяха двуполови. Можем да видим, например, това при един хермафродит, изобразен в една от колекциите към Капитолиума в Рим. И когато хората ще прозрат някога тези неща, те ще познаят тогава също и истинската причина, например за съществуването на смокиновия лист при Ева. За някои древни изображения те ще приемат истинското обяснение, докато днешните обяснения произхождат от едно недоведено до край мислене. Покрай другото трябва само да отбележим, че горе споменатият хермафродит притежава още и други растителни притурки. Когато е бил изработен, Хората още са познавали преданието, че в прадревното минало определени човешки органи са преобразили растителния си характер в животински. Всички тези преобразувания на човешкото тяло са само израз на намиращите се в етерното тяло, в астралното тяло и фаза преобразяващи сили. Преобразуванията на човешкото физическо тяло са следствие от действията на по-висшите членове на човешкото същество. Ето защо ние можем да разберем строежа и начина на действие на това човешко тяло само тогава, когато вникнем в хрониката Акаша. Която показва именно как протичат по-висшите преобразования на повече душевните и духовните съставни членове на човешкото същество. Всичко физическо и материално намира своето обяснение чрез духовното. Светлина се хвърля даже и върху бъдещето на физическото, когато проникнем с поглед в духовното. В следващи изложения ще говорим повече за бъдещето на Земята и на човечеството.